всъщност бих искал да спомена всички неща, които съпътстват фестивала, като флайери, плакати, медальони, тениски от последните няколко години, транспаранти и наградките. Наградките са много мили, тъй като от нас за нас си, ние знаем какво харесваме и ние си го даваме на хората, които печелят игри с въпроси или правят страхотен лембас. Тениски за феста започнахме да правим от 2009 година, преди това нямаше. Това беше хубава история, как фестивал се пренесе върху едни тениски, които бяха черни, имаше и бели. Чудахме се дали да правим потници, дали да бъдат, как да бъде мъжки вариант, женски вариант, или да бъдат просто S, Хикс, S, L, XL и така нататък. И си спомням как с Арвениер бяхме, с Димитър, бяхме в моята стая в Дружба, правихме някакви варианти за тениски, отваряхме Corel Draw, правихме един вариант, втори вариант, трети вариант, режехме от тук, режехме от там. Ние си мислихме дизайните, взимахме някакви готови неща, като дървото на Гондор или двете дървета. И всъщност беше доста весел процес, как измислихме някакъв дизайн. Аз се свързах с приятелка на сестра ми, чийто баща работи в една печатница и той ни каза: окей, момчета, елате, ние ще направим тениските, ще ги отпечатаме, само ги купете. Направихме ги, за да има някакъв сувенир, с който да запомним феста и да зарадваме хората. Не сме ги правили с цел да спечелим някакви пари. Покрихме си някакви разходи и горе-долу сме на нулата. И бащата на Димитър, бащата на Арвениер, който още преди фестивалите беше направил ролята на Толкин на медальонче, което не знам дали е останало в наличност, но може да се види на сайта на фестивала fest.endorion.org. Направихме дървени и сребърни медальони, които за пръв път продавахме миналата година, т.е. 2011, мисля. Преди това нямаше, или аз поне не се спомням. И да, дървените се оказаха по-предпочитаните. И транспаранта. 2007 аз работих за известно време в една фирма за предпечатна подготовка и шефа на тази фирма ми каза, че може да ми направи отстъпка, ако искаме да направим транспарант. И тогава направихме един доста пикселизиран, но за мен доста мил 5 метра на 1 метър транспарант. Така леко пясъчен, с една кула, мисля, че беше кулата на... Трябва да е било Долгодор, мисля. И един... Не, било е с Финголфин, който отива да предизвика Моргот. И пише BG Talking Fest. Имаше доста дълги спорове т.е. доста дълги разговори с Рохелин, с Арвениер, да слагаме ли 2007, да не слагаме ли, да може да го използваме няколко пъти и така нататък. Това нещо се окачи веднъж и е до там. Мисля, че е вкъщи в момента. Може би трябва да го взема за фестивал.